дали това ще ви интересува. Програмата, да. Да, програмата е... аз точно работих по нея последните няколко седмици и реших да направя един букет от класическа музика, разбира се, опера, и да смеся с малко други изненади във втората част на концерта, в крайната част на концерта. Реших да изпея една много красива българска песен, която е от един филм. Филмът се казва Любимец 13, а песента се казва Замълчи, замълчи. И имах щастието да съм в контакт с един още много, наистина много талантлив българин, казва се Румен Бойджиев син, който веднага се съгласи да направи аранжимента и със светкавечни методи и техники. Онлайн. Онлайн веднага ни снабди с нужната музика, така че оркестъра има какво да свири. И така ще ви изненадаме с тези неща, ще има много... За мен е наистина една среща и мисля, че този концерт е много персонален, много личен. Без да имам, куража да застана пред вас и пред публиката като една недостъпна дива, но по-скоро Соня Пловдивчанката, която се завръща от дома и иска да ви попее малко. Мари, бе думи да кажеш и ти, който завръщам от Швейцария. Мари прави кариера в много европейски оперни театри. Абсолютно самостоятелна кариера и все по-рядко се засича с сестра си. Последната среща беше в Ла Пирата, една много успешна продукция в най-големия мадридски оперен театър. Но няколко думи за теб, откъде идваш, как те свари от ковида и какво ще ни спееш? Първо, здравейте от мен. Много се радвам, че съм ситуацията смятам както в целия свят. Нещо по-специално не се случва с COVID-а. Добре, какво ще пееш? Утре ще изпея една много красива ария, това е известна